Здравейте! О, бъде добре. Малко съм сънлив, затова забавих съобщение. Сега както вече съм по пижама и ще минем през кафето, по главната улица, през кафето и до магазина и ще се върнем обратно. Ето както виждате, Ник е по пижама. С кинатите жупенки. С кинатите жупенки. Ето на мен. Сега ще ходим до магазина. Ник е малко сънлив. Сега, аз се сложам. Кой ще купи кафенце? Сир! Някой монстър. Ето това е по пижама. За втори път ви показвам. Има джобно джобче, тук си държа парите. Джобно джобче има. Джобно джобче. И така, резолюцията, графиката. Не е по-различно от преди. Да, защото сме с друг телефон в момента. Изпадна му батерията. Друга камера. Хвалиме. Интересно, чакай го по кафето, където е там. Има кафе. Чеса. Ето стана кафето. Ето ги нашия поспалив герой. Опизнявай. Той така и така не се провлече, ходи по пижама. Ето го. Пижами без пижами. Трябваше кога ще излезеш. Викаш малко да се поразходиш. Такси. Чакай малко. Виждате, намерих половин марихуана. Да, половин марихуана. Ето вижте, тук няма два клончета, защото ги изядох. Да. И шмъркаги. Той е шмъркатора по пижама. Той шмърка марихуана по цял ден. Сигурно затова става толкова късно, в момента е 3-4 часа, не знам точно колко е. Той са става. Ето сега ще го кажа, ето 5 даже. 5:26. Ето на моя телефон. 5 часа. 5:30. За милка. Ето го нашия. Да, тук центъра. Това нашия герой. Да, ето. Ето го нашия герой по пижама. Да се взимаш. Аре, поди судолет се взема. Аре, пандите. Панди. Мечката. Това не е мечката. Нали? Да. Благодаря. Ето, също. Чао. Така, успешно ми на магазина, защото джобната дъска. Вижте, тук има прясна успешна награда. И сега пижаместия наркоман отива да танцува брейкна. Ето тази сцена. Добре. Пари за публиката ми, вижте ги, падате, нали? Това бате си сипа парите по пода. Бате буклук.
Сине, тук ще го цензурираме, за да не виждате къде живеем. Е, това там силно ще го цензурираме. Ама няма да го цензурираме. Така, само наркомани по пижами. Айде, това беше от нас. Не! Има още. Трябва да навръщам. Ама, я ми отвори сладоледа, моля. Не мога. Я поне подръж камерата. Окей. Ето ни отново. Ето го наша наркоман. Пижамиста. Там имаш търки или по първо? Щастие! Аз съм наркоман. Върху ме тафи на тези жилинчуци. И там има жилинчуци. Ама не сме търки. Ние сме чипчи. Така. Ние сме наркомани, наркопосори, наркотрафиканти и наркомани. Особено това. Сме Боби и Ники, но не казваме имена. Така. Няма кажем имена. Боби Ники, ама няма казваме. Няма каме кой ни е пръса. То вие сами ще разберете. Не знам, ама той е по пижама. Искам малко това. Опа, аде. Супер бак. Пери. Перауня. Отимаш земята, бе, перауня. Абе. Аз съм звездата на това предаване. Ето и мотоциклет. Зазволих панду. Ето на някакъв тъпанар, който кара колело. И криволично надясно може да го вижда. Сега ще дойде тъпанара. Ще го видите. Има стрипки. Тръпки. Яма путката. По-скоро порно. Аз го качим в Pornhub. Его е. Това по пижама. Хората не забелязват. Базикам се, в кафето гледах екза. Пижамиста. Някой май се смее. Когато го някакви проблеми, ще ги реши. Но всеки го е страх от пижамчо. Така. Защото си наркоманчо. Това беше наркоман, се дали с пата. Вижте, вкусна хлопчица. Знаете, прави, че някакви проблеми. Трябва да размажа физиономията. Аре, бе, ти на мен ли? Добра да знам, не. Малко позира. Пъй се го пусна. Ема, Да се го пусти. пуснате. Добре. Мина, добре. Някаква ника. Смеши цял ден за да ходиш по пижама. Да. Това е нашия герой цял ден ходи по пижама навън. Едва. Това беше всичко от нас. После ще има още клипчета, както ходи по пижама. Но много по-гушно. Чао.